Има и такива мачове. Играеш по-добре, създаваш повече положение, но накрая губиш. Това изпитаха с нощи играчите на Локомотив Септември в първия си матч на чужд терен от началото на сезона. Пред камерна публика на градския стадион в Ботевград, гостите от Септември започнаха по-добре матча и още в петата минута можеха да вкарат след грешка в отбраната на домакините. Вместо 0-1 в 16-та минута, ботевградчани вкараха за 1-0 след попадение на бившия национал Мариан Христов. Той получи асистенция от защита Кръстю Иванов и вкара от чиста позиция. Локомотив се върна в матча само 9 минути по-късно, когато Дончо Асенов изравни за 1-1. В 33-та минута домакините отново излязоха напред в резултата с гол на доскорошния играч на Хебър Ивайло Стоименов Кокала. Той направи 2-1 с далечен шут от фаул. Началото на втората част започна с два пропуска на септемврийци. И както често се случва в футбола, гол падна отново в усрещната врата. В 60-та минута Райко Вучков покачи на 3-1 за Балкан след грешка на централните бранители на Локомотив. Железничарите отговориха с нов гол в своя полза в 66-та минута. Тогава Дончо Асенов материализира по перфектен начин хитро подаване на Христо Спасов. До края на матча гостите от Септември създадаха още 3 възможности при вратата на противника, но Максим Цветков, Петър Стоянов и Христо Спасов пропуснаха да донесат точката за Локомотив. Веднъж и градата помогна на домакините да остават трите точки в Ботевград.